Това е ястие, което всички деца са отраснали. С него това си е любимата лятна манджа на царева ливада. В един тиган слагаме олио, в което ще запържим чушките, които трябва да натълцаш на по-едри парчета, за да може да се усеща аромата им. Така се режат чушките за лятната манджа. Мазината ни е готова и трябва да запържим чушките. Така внимателно, че пръска, за това е хубаво пръска, да се усъдят. Да. Печените чушки в момента се запържват. Аромата на печената чушка и след това изпържена е невероятен. Просто докато готвиш, се наслаждаваш и на ароматите, които се носят от тигана. Интересното на тази лятна манджа е, че се прави с прясно мляко. Тя даже може да мине и за вид овчарска храна, защото нали, типичното за овчарските храни е сиренето и млякото. В нашата рецепта присъстват и двата елемента. Запържваме хубаво чушките. Чушките трябва да са червени. Не, че са зелени не става, но вкуса на зелената чушка е различен от червената. Затова, че ако имате възможност, по-добре е чушките да са червени. Към тях ще прибавим сирене, което ще натруша и което също ще запържим. Не е нужно да е на много дребни парчета. Винаги е по-добре, когато се приготвя дадена манджа, нещата да са по-едро нарязани, за да може след това да се усеща вкуса им. Така, след като приготвим храната, ще можем да усетим и вкуса на чушката, и вкуса на сиренцето. Ще прибавим и брашно, което ще помоля ти да ми сипваш, аз да разбърквам, за да може да направим... Колко да бъде? Три супени лъжици добре ли? Три супени лъжици са добре. И сега ще добавим и прясното мляко, за което споменахме. Постепенно, да, постепенно. Благодаря за помощта. Благодаря. Аз мисля, че цялото количество мляко, което сме приготвили, ще... Да, да. Все пак, бабите знаят как става. За рецептата трябва 10 червени чушки, 150 грама краве сирене, 3 супени лъжици брашно, половин литър прясно мляко, магданоз по желание, олио за пържене и сол на вкус. Яденето се приготвя, като се изпичат чушките, обелват се и нарязват на едри парчета. Пържат се в загрято олио и след това се прибавя едро натрошено сирене. Бърка се, изчаква се течността леко да се изпари. Тогава поръсваме с брашно и непрекъснато разбъркваме. И когато сместа леко се сгъсти, на тънка струя постепенно се налива прясното мляко. Увеличава се силата на огъня и така при непрекъснато бъркане се чака до получаване на гладък сос с гъстота на смес за палачинки. Когато заври, ястието се оттегля и поднася. Приятен апетит!